Бяхме години с бабичката де. Аз имам момиче. Царвица, картофа. Жена му е бил още жив. На 85 години. Но сега иска да идеме, да са видно и това. Ама... Усъкътени сме, ни за къде не. Ни за къде. Ползвата ръкия, ама по-малко пинот и това е. А варят ли ръкия? Варят ръкия и ръкия. Сега почва да си правят всяко един. И всяко семейство си вари ръка. И си пие. Що ха, да, зар. Що зарът, ама... Ама гази между го купуваш това ръка и? Фатия риба. Така риба не съм видвала до сега. Тога с кръжба, но то няма риса. И повечето пенсионера. Старовремско, пък де нам, не пък не помним ептен не. Старовремско. Не, жените, аз съм не вкусвала кога, ръки, не съм клала в езика. А то никой не пие, жените, кой пие ръки? Казвам, има някоя. Ти се мъгля, аз съм млада, пие жигари, пие ръки и бира си че пие. Не се бира, я лежам, един месец нагоре. Един месец лежам я нагоре сега. Болна се. Болна съм, мога да и на бързи помощ доен. Откарам на кирко за вчерашник. Я съм болен. Води на кирко и да бързи помощ друга на ни. Рамадана тя си едно взема за кара от дома, пак... Не кана да правиш, тогава си болно. Аз съм не да, болно съм има. Те болят ноги. Няма преоз. Няма преоз. Няма преоз. Напреш и мешан, 7,5 и мешан преоз, сега няма. Това е опасно беше напреш да видим. Напреш крада. Ни рати булката да ни аресва го. Ама той е капа чашо вричо от кърдей, и щом то влезеш вътре и тогава не можеш да излезеш. Да, не може, но това е срам. Тогава не можеш. Това не срам бишен тогава да излизам. Тогава срама. Пък сега не има срам. От чулякът бяха на друг чуляк, не ли ти прият сега? Сега са на дискотеки. Харесват са тази вечер, айде. Грае им идиот. Сега кражба няма. В нашото село имаше много възрастни хора, стари хора, но врит измрян. Пак стои. Врит умря. И децата са родиен, са изкутми ги, растат и тя еш от всеки, айде и те наливат и тя на тютюят. На младоженецът му казваме гюве. Гювята и невястата, а стапане, а свирки. Сватба правиха с стапане, музика. Откъде иде? Такъв беше тогава закона, кара мислюманско. Нощ на време и ден на време, ерген у мен. Он алта, он иди, он сикис, он докус, ерми. Имам, он беше овце и ерми кози. Никам тютин и чудес. Само тютин и тогава прецедаш го по един тензи. Пазарче си ги. Петля, кан ще на кой ще купиш? Никам. Когато ви е нужно, отивам, взимам два вола и отивам до вора. На 61 година, а на страна година ще дадим пенсия, пък няма. Е, сега жената взима 187 лева. Аз взимам 150 лева пенсия, а разбирам къде отивам. И отивам до чужбина. Отиваш, го сбираш. Я ще си отивам, майде. Юме. Я пък юме рак, но ти има на Златоград. То има летиви чучки. И не люти. Тежко. Животът много тежко. Пък напред старете по-трудно, отко живее. И така си прикара живота. Колко ткаеш толкова? Я съм свободна. Работа няма. Сега през зимата работа няма. Свободни сме. Ама я не знам какво да приказвам. Сега ти приказваме, не и не имаме български за приказване. Не чисто български не имаме да приказвам. Да. Нека да вървиме по маска си приказва. Да. Чисто българско не имаме. Да, как да мачиме, какво да мачиме, не имаме да приказваме. Да е тъй. Тако направят го невяста, качат го на муле. На кое? На муле. То нямахме тук коне. Сега имаме, но това на муле. Заведе го от дядото на момчето, бащата, заведе го. Цяла ден тунка, свирят рибкът, кючеци играят. Цял ден играят рибкът, кючеци, а шамнан отведат у момчето, у младежа и там правят заранка. Това е... Рукът
суфра. Суфра. Ага. И тогава наедат се, напият се и оставят ги младежите сами в стаята. Байрамът. Че на байрамът, найдият байрам, Рамазан байрам. Говеме караме. Рамазан. 30 дена Рамазан караме. Цял ден не ден. Само вечер. Само през нощта е към 3-4 часа. В 4 часа ще станеш, ще каснеш. Я шамна. До шамна не едеш. Тогава вземе да се затъмнява. Тогава разговаряме, тогава едем. 30 дена и на това байрам, тогава сладки. Баклави се правят. Да. Пък на другът байрам, курбан байрам. Колеми курбан. Там не са гове. Че който иска, 10 дена има и там за гове. Има. 10 дена. Който иска, гове, който не е. Колеми курбане и го разпределяме на малки парченцата и раздаваме. Помежду си раздаваме и това на другото, останалото, си го едеш.